чакай сега, ще правим клипи в Фейсбук. Супер ще пишем. На мен ли? Чуйте хора, тези хора са много луди и ще ви кажа защо. Първо, ето тази е много зле и е надолу с главата. И тя е побъркана, не отива на училище и не е обучена. И ти си кучена. Боядица. А ти си кучена. На 3 годинки. Искаш да надигнеш на 5 годинки и не може да и се боядизва. А тази жена е баба ми. Тя е много мила и заухава. А това е Траянка. Мила е заухава, едно е проста. А това е Тинка Грозната. А това сама жабата, дето имам най-голямите мигли на света. Това е Лела ми, която има огромни обици.